Намираме се пред Националния исторически музей, но в този клип ще ви говоря за друг вид история. Това е историята на японското автомобилостроене, а именно Honda Accord 2.2 дизел, 2005 година, 140 коня. И нека да видим какви забележки има за тия 6000 лева, които се искат за нея. Сега ще се разгледаме. Първите забележки, които виждам, са леки дръскотини от употреба, обаче бате, гледай фаровете. Перфектно прясно полирани. Перфектно. Идеално. Айде продължаваме. Другото нещо, което ми прави впечатление, е самите огледала. Има туника на самите мигачи. Черничко фолио. Ето е. Няма ръжди по нея. Доста е прилична. Има някакви дръскотини, ама те са нормални. Ето тук примерно. Да я видим сега отзад. Левенска регистрация и нещо много важно. Don't hate. Don't hate. Ето е. И другото нещо, което е от вътре е доста запазена. Изключително икономична. От Плевен до София даде 4,3 разход, което е доста добре и е време да я разгледаме и отвътре. Тук има леко забележка. Не знам багажника. Ето го багажника. Болница вътре. Болница направо. Огромен е. Със сигурност аз, както съм 103 кг, мога да влеза вътре поне с 3 стриптизьорки. Много е обемен е. И нека да я видим сега отвътре. Ето, има си огледала, да може да се гледаш с осветление даже. Има си прожектори вътре в колата, място за очилата, има си тунинг лост, има си къп холдър, карта била, тя върви заедно с колата. Също така има едно много голямо мазе, където можеш да си слагаш абсолютно каквото си пожелаеш. И сега нека да я запалим. Гледай, бате. Ини светлини, ини чудеси. Дай. Оп. Запали от тряс. Направо не искаш. Гледай каква система има тук. И между другото най-интересното нещо на тази система е управлението й. Много яко за управление. Ето, влизаш си. Цъкаш си където си искаш. Искаш си Bluetooth, имаш си за видео, имаш си YouTube, имаш си навигацийка, имаш си информация за автомобила. Абе всичко, каквото си пожелаеш. И най-интересното, че се управлява от... Да, не се базикам, гледай, бе. Гледай, оп, оп. Ето. Оп. Много готино. Обаче каква музика има, бате, като сватба. Сватба! Гледай, бате, каква музика.